Каква е целта на днешната проява? Преди няколко години събираха тъкани. От известно време постепенно се натрупаха и станах колекционер. И това, което виждате в момента, е част от колекцията. Всъщност, тази колекция, която виждате, представя малка част от селата в югозападните Родопи и Пирин. Тая част от Пирин, която е от Гоце Делчев до Кремен. И тук почти от всяко село има по една черга. И особено много са интересни китениците. Вътре имаме едни специални козици, много красиви. Всъщност, този тип тъкани са с изключително високо художествено качество. Те са нови, купувани са от чизове и всяка една черга има висока художествена стойност като произведение на изкуството. И идеята ми е, че всъщност те са един жив мост между миналото на България и съвременните българи. Всъщност това е защото начинът, по който те са правени, е същия, който са правили примерно тъканици, траките и древните македонци. Например, то е много ясно, защото овцата са с рижи, после са чепка, чисти са, пере са, бойдисва са, преде са, тъче са и са плете. Това е една технология, която е толкова стара и толкова елементарна, че и древните траки, и македонци, и днешните съвременни българи от нашия регион се е правили. Така че това, което виждаме тук, навръща 2000 назад години във времето. Стой, стой. Всъщност това са приятели, близки, откъдето от всякакви източници. Тук има една колекция от снимки на стария Гоце Делчев. Някои от тях са... Ами! Пуста, хора! Кой влизайте сега? Имаш ли? Сега е тук. Ще ви покажа да разгледате изложбата. Айде да чета.
покажа. Първо искам, знаете, така, елате. Първо искам да черпим капните, капвате, така да разглеждате. Пустите луковски пит. На всяко дете даваме по една питка. Смазваме малко и така медец, да не се омажи. Насякъде. Ти, ето ми първото дете. Айде, как се казваш? Как? Светина Кристина Йова. Айде на втория. Как се казва? Ти една фабрика. Давай. Сега, Приятно, само дето. Няма какво да правиш сега. Окей, кирачи. Жена. Вижте, за месец яда. Ама ударно ме нема. Малко прави да я вървите, 2 кило. И ще се държите и питката. Така ще... Нищо не си направил. Искам да ви разкажа няколко думи за тъканите, които ви показах. Някога нашите правородители са ходили себе такива. Освен сами да си направят чорапите. И тъй като минахте през Некополис Аднесто и го разгледахте, стария античен град, който е гордост за нашия край, тъй като от нашия край, от Гоце Делчев, в селата около Гоце Делчев. Защото малко съм се сгръб, хан Аспарух и е основал българската държава, всички сте чували за това. Това е станало в 1600... Не, 1671. Ясно. Коя година? Вероятно. Всъщност, българската войска се е смесила от тук. Знае ли кои са хората, които са живяли преди славяните? Траките. В които се виждат областите от Римската империя на Балканския полуостров. Както виждате, половината Гърция е в македонската държава. Тя се е наричала Македония. А другата половина от Гърция се наричала Ахея. Това са монети, които съм извадил по интернет. Монети на тракийски